Нищо на другия етаж, за Стефановича, среща е Мари Хрилин. Мисля, за да се нашата кооперация. Някакъв таксичия, който живее по диагонал, значи как не се разпада, една кооперация, който живее по долу. Си седи с лопето, което е 2 годишно. Русо, ангелче, супер сладко, пичко. Той нещо прави по докажа, да се върти по обеща си, много се тръгва. Си въртя ръчичка. Ти го и там. Си прищипиш ръката, не ти го. Не го слуша, той усипа през ръката. Почва да стига. Тя е по-майката, копелен цимръст. Аз готова си да пропусна, ама супер густо го знам. И скарвото го си отиде вкъщи. Това са 2 улици, по които не минават, супер много големи са. Ето даже не можа да се разплаче само нали, отвори си устата и тръгна. То се плесна на тато на багажа. Нещо отиде да си да спре и то се прибраса много. Представяш си? След 5 години той ще е пълен избор, той ще е 10, че най-големия. За същия баща. Ужас.